Дами и господа, стартираме с панела Лидерство и постижения. Първото отличие в този панел ще връчи господин Георги Руйчев, изпълнителен директор на Българския форум на бизнес лидерите. Господин Руйчев, заповядайте и останете при нас на сцената. Първото отличие в категория Сделка на годината. И така, уважаеми дами и господа, сделка на годината, приза отива, победител е Lionshead. Lionshead е платформа за инвестиции и управление на недвижими имоти, фокусирана върху първокласни офиси и логистични имоти в региона на Централна и Източна Европа. Компанията е съвместно дружество между AG Capital, водеща група за инвестиции в търговски и жилищни недвижими имоти в Централна и Източна Европа, и Old Mutual, основна инвестиционна платформа за недвижими имоти от Южна Африка. Портфейла на компанията включва 5 офис сгради класа А в София и в Букурещ. През 2024 година Lionshead купи портфолиото логистични имоти в BPD на стойност 71 милиона евро. Това е най-голямата сделка в сектора за годината и тя позиционира компанията като втория по големина собственик на индустриални площи в страната. При нас вече е Таня Косева Бошова, управляващ директор Lionshead. Аплодисменти, дами и господа. Заповядайте микрофона. Добър вечер на всички. Много е вълнуващо да сме първи на сцената. За съжаление, моите колеги не успяха да се присъединят към нас тази вечер. Те се занимават с нашото портфолио в Румъния. Щастливи сме, че успяхме да направим тази сделка и да придобием това портфолио от страхотни складови сгради в София, Варна и Русе. Това може да изглежда доста така скучен бизнес. Складове, кутии, но в крайна сметка те са не малка част от нашето ежедневие, ние не го виждаме, но всички търговци, всички оператори на стоки ги използват, за да стигнат стоките до нас. Така че всеки един от нас е малко или много докоснат от този бизнес. Благодаря отново за наградата. Аплодисменти, уважаеми дами и господа, за Lionshead. Искам и аз да кажа две-три думи. За мен е наистина изключително удоволствие тази вечер да съм сред всички вас и да открием наистина тази вечерната церемония с Lionshead и Таня, с която ние сме колеги в Българския форум на бизнес лидери. Тя е в нашия управителен съвет. И аз искам да потвърдя, че компанията, освен да е лидер в своята си област и в това, с което те се занимават всеки ден, те правят и добри неща, корпоративна социална отговорност. За това поздравление още веднъж за Таня и за отличието. Аплодисменти. Аплодисменти и поздравления. Благодарим ви.